Аз, Анита Христова Трифонова, секирата. Вярвайте в мен. Това съм аз. Сега и в утрешния час съм с вас. Звездата моя носи код на сила, голяма сила, но и изпитания. Огън в мен не чакам, тръгвам, издигам се, а после напрежение, изтощение, конфликти, омерзение. Над мен не просто е небе, свети не, а отпечатък, звезда до личната ми ос. Това променя всичко. Кос имам, то се знае. Нищо, че магии правят ми и бае, ми оракулка и вещица креслива. Но не, на Господ аз съм мила. Спънките ме правят силна. Те не са тъй лош късмет. Не всяка трудност е от характера ми, знам. Не съм аз срам-пам-пам. Зодията ми се усеща веднага и така гореща присъствам в движение, в което има и знамение. Енергия имам. Бърза мисъл, което не търпи застой. Идеи имам, неумисъл зла ме гони, като не скопой. Общителна и остроумна, с жива сила, будна, в гонитба, надпревара с врага. Не прекършвам аз нага. Увличам другите с охота. С истинност и правота не признавам аз Голгота. Но силата има цена. Пазя се от разпиляване. Разпиляване и раздвояване. Искам всичко наведнъж. Няма как да кажа. Стига. Нека да вали, да бръсне дъжд. На мен слънцето ми смига. Аз съм дар. Без вътрешна подредба. Проблемът е в голямата ми сила. Насочена не винаги където трябва, зато и на полюсите съм сама, но се изправям. Пак и пак така. Полукс, моята звезда, събираме и овладява, в студени дни ме топли, сгрява.